Здравейте, гледате Авиошоу. Днес ще ви покажем два интересни музея на авиацията, един от които е българският, разположен на летище Крумово, край Пловдив. Другият обаче е на повече от 2000 км разстояние от България и се намира в шведското градче Линкьопинг, на около 100 км от Стокхолм. Там е разположен най-големия музей на авиацията в Швеция. Без да правим паралели между двата музея, ще ви покажем някои от най-интересните експонати там и ще ви разкажем повече за авиационната история, както на България, така и на Швеция. Гледайте Авиошоу! Skypartners, we would like to say goodbye to you now. Намираме се на летището в Линкьопинг, което, както виждате за мен, е едно изключително малко и компактно летище, намиращо се на около 100 км южно от Стокхолм. До тук летят само две авиокомпании, холандската KLM и, разбира се, скандинавската SAS. Полетите дори не са ежедневни в всички дни от седмицата, но въпреки това градчето, което наброява малко повече от 100 000 души, е централа на една от най-големите технологични компании в света – Saab. Тук работят повече от 5500 души от тази шведска компания и се разработват изключително високи технологии в сферите на аерокосмическата индустрия, авиацията, както и построяването на военни кораби, подводници и друго оборудване за въоръжените сили на различни държави. Музеят на авиацията в Линкьопинг е най-големият в Швеция и представлява главно историята и машините, които през годините преминават през шведските военновъздушни сили. В постоянната експозиция могат да се видят почти всички типове бойни самолети и хеликоптери, които са преминали през шведските ВВС или в момента са на въоръжение. Разбира се, тук е мястото да видите и запазени екземпляри от всички бойни самолети, произведени в Швеция, главно от Saab. Още на главния вход ви посрещат два пълноразмерни макета на гордостта на шведската авиация Яс-39 Грипен, в които може да се влиза и да се усети тръпката от присъствието в изтребителната кабина. Също в откритата част се намират два по-големи експоната, до които обаче достъпът е ограничен. Един военно-транспортен DC-3, на който предстои по-сериозна реставрация, и един пътнически Suit Aviation Caravelle, подарък от скандинавската авиокомпания SAS. Шведският музей на военновъздушните сили в Линкьопинг разказва историята на военната авиация в Швеция от първите полети до наши дни. Флик Варвен Мюзеум е интересен, забавен и носи много знания за всеки, който го разглежда. Намира се в Малмен, западно от Линкьопинг. Малмен е смятан за люлка на авиацията в Швеция. Тук първият пилот на Швеция, Карл Седерстрём, отваря първото училище за пилоти в страната през 1912 година. Музеят в Линкьопинг съхранява самолети, двигатели, инструменти, униформи и други артефакти от миналото на военната авиация. Част е от националните шведски музеи за военна история. Летенето с моторни летателни апарати е сравнително ново явление. През 1903 година братя Райт, Уилбър и Орвил го правят за първи път в Съединените щати. Само 6 години по-късно шведите също за първи път виждат самолет във въздуха. Това става през юли 1909 година, само 4 години след като са изминати първите 39 км за 38 минути от братя Райт. Как се ражда музеят? Шведските военновъздушни сили съществуват от 1926 година. В цялата страна са базирани въздушни ескадрили и тази в Малмен се нарича Royal Ostgotha F3. Авиационната технология през 20 век се развива много бързо. Именно F3 ескадрилата, базирана в Линкьопинг, полага основите на музейната колекция. С времето колекцията се увеличава.
Помага бизнес общността в Линкьопинг, СААП и CVM. Общината построява сградата, започват да се правят демонстрации и обиколки. Музеят е създаден през 1977 година като държавен музей на ВВС и първата изложба е открита от крал Густав. Днес авиошоу видя музея като хранилище на културна история, отворена за всички, безкрайно любопитна и чудесно подредена и представена. Докато в началото на 30-те години армията на кралството е с намалени ресурси, нейните ВВС получават допълнителна подкрепа в началото на Втората световна война през 1939 година. По време на следвоенния период, шведското правителство избира да остане неутрално между западните сили в НАТО и източноевропейските страни от Варшавския договор. Неутралитетът обаче изисква силни отбранителни възможности. През 50-те и 60-те години на 20 век шведските ВВС са смятани за четвъртата сила в света с над 1000 самолета. Поддържането на тази мощ изисква производството на собствени изтребители да се засили. СААП прави изтребителите Тунан, Лансен и Дракен. Това е периодът, на който музеят обръща особено внимание. Имаме дълга история, имаме много горди традиции при бойните самолети и много важна цел – да осигурим свободата ни от гледна точка на Швеция. Интересното е, че през студената война в Швеция сме правили всичко. От ракети и кораби до подводници и радари. И трябваше да излезем и в чужбина, защото отбранителната ни индустрия се разви повече от нуждите на страната ни по онова време. Инцидентът от 1952 година в разгара на студената война, когато Швеция губи два самолета. Случаят е известен като аферата Каталина. През юни 1952 съветски изтребител сваля два шведски самолета над Балтийско море. Първият свален самолет е невъоръженият военен TP-79, разновидност на Дъглас DC-3 с радиооборудване и 8 души екипаж. Никой не оцелява. Вторият самолет е TP-47 Каталина, самолет-амфибия, изпратен да спаси екипажа на DC-3. Историята на шведския разузнавателен самолет DC-3, свален от съветския изтребител, дълго време се премълчава и отрича в Съветския съюз. Швеция води преговори, но не може да докаже обвиненията, защото няма доказателства. Едва след разпада на Съветския съюз през 1991 страната признава вината за инцидент. Швеция също признава, че DC-3 не е бил на учение, а е извършвал разузнавателна дейност, съгласувана с Великобритания, член на НАТО. Самолетът е открит с помощта на водолазни ентусиасти, а след това и професионалисти от подводния флот.
През есента на 2003 година от дъното на Балтийско море край остров Готланд са вдигнати първо крилата и част от радиооборудването. Тогава публично става известно и името на командира на борда Алвар Елмеберг. Десетилетия по-късно през 2003 и двата шведски самолета са открити и извадени от морето. Линкьопинг е пример за това как едно малко градче може да се превърне в притегателен център за цяла една отбранителна индустрия, каквато е индустрията на Швеция. Благодарение на компанията SAP, която разполага тук с повече от 5500 служители, градчето, което наброява около 100 000 жители, се развива и добавя около 2% от брутния вътрешен продукт на цялата шведска икономика. Вие вече споменахте и така засилването на стокообмена, пък и на икономическите връзки между двете страни. Прави впечатление, че и в туристическата област като че ли ще предстои раздвижване, защото след като дестинацията Малми, която вече е популярна в България от една от нискоразходните авиокомпании, беше разкрита, сега предстои разкриването на директен полет и до Стокхолм. Очаквате ли това да се отрази по някакъв начин и на посещенията с цел туризъм на повече българи в Швеция? Ние виждаме възходящо развитие и в туристическия бизнес и интереса към България също така нараства. Пикът е бил през 2007 година на туристически обмен, когато общо взето 106 000 шведи са били на посещение в България. В момента фигурите се движат около 60-80 000 годишно, като не се имат предвид само чартерните пътувания и предварително организираните пътувания, но се има предвид и засилващия се интерес на хората, които проявяват интерес към така нареченият зимен туризъм или ски туризъм. Трябва да ви кажа, че България би могла да спечели от една по-активна политика в тази област и от едно по-голямо присъствие на скандинавските изложения, тъй като пакетите, които се предлагат, са общо взето недостатъчно познати за шведската общественост. И второто, което бих могъл да кажа, е, че културният туризъм има много голяма перспектива от гледна точка на увеличаване на туристооборота. Малко се знае за България, независимо, че сме страни членки на Европейския съюз и основната политика минава по тази линия в двустранните отношения. Що се отнася до директните линии, да, имаме напредък и в тази област. Освен чартерните полети през лятото, имаме директен полет от Малмио, имаме директен полет от 1 септември, който ще започне да оперира и от летище Скавста, което не е много далече от Стокхолм, на 80 км, но по този начин се скъсява пътя с поне 3 часа, тъй като до този момент всичките линии трябва да минават с прекачване през летищата в Мюнхен, Берлин, Франкфурт или Виена. Така че с минимум 3 часа ще бъде съкратен директната връзка между Стокхолм и София. Тоест може да очакваме раздвижване и в обратната посока. Повече българи да посетят пък Швеция също с цел туризъм, защото тук също има какво да се види. Аз мога да кажа, че интереса на българския туризъм към Швеция доста се засили през последните години и аз виждам също така много български туристи във връзка с организираните круизи, които са в Балтийско море и които са също така свързани с посещения в съседните страни. Но това, което може да се каже, е, че Стокхолм е един много красив град. Това се не случайно шведите се гордеят, че това е северната Венеция. И особено през лятото, когато дните са доста дълги, за разлика от зимата, си заслужава всеки един да дойде и да види не само столицата на Швеция, но и цялата географска палитра на северния район.
ще ви пренесем също и в музея на авиацията в Крумово, където ще ви покажем части от историята на българската авиация. Гледате Авиошоу, а това е музея на авиацията в Крумово. Точно зад мен са три експоната на МиГ-21. Разбира се, те са различни модификации на този толкова ценен за българските военновъздушни сили самолет, който беше и гръбнака на българската бойна авиация до съвсем скоро. Последните МиГ-21 бяха пенсионирани в края на 2015 година и от тази година вече няма да може да ги видим в небето над България, защитаващи териториалната ни цялост. Това пък са три експоната от сериите МиГ-19. МиГ-21 е наследник на именно тези бойни машини от сериите МиГ-19. Те пък са охранявали небето ни дълги години преди на бойното дежурство да бъдат заменени от МиГ-21, МиГ-23, който ви показахме малко по-рано, и МиГ-29 самолетите, които в момента охраняват българското небе. Ако дойдете в музея на авиацията край Крумово, ще видите не само тези самолети, а и други много ценни експонати от реактивната ни авиация, като МиГ-15, МиГ-17, има изложен Су-24 и още много самолети, които може да видите тук в външната експозиция на музея на авиацията в Крумово. Изключително ценен експонат в музея на авиацията край Крумово е бомбардировачът Ту-2. Някога той също е бил гръбнак на българските военновъздушни сили. Той е 4-местен тежък бомбардировач и торпедоносец. Именно един такъв самолет, базиран в авиобазата край Балчик, успява успешно да се приводни в морето и екипажът му оцелява и се спасява. Конкретно този експонат се намираше и във Военно-историческия музей в София и най-вероятно много от вас са го виждали и го познават, а постъпва тук в Крумово през 1993 година. Тези пък торпеда, които може да видите точно до него, са именно от въоръжението на торпедоносци като Ту-2. Това е МиГ-24, тежък боен хеликоптер. Точно такъв видяхте в летище Пловдив да извършва тренировъчни полети в авиобазата в Крумово. МиГ-24 може да оплаши всяка пехота само с погледа си в Анфас, така както го виждаме в момента. А конкретно този хеликоптер постъпва в музея на авиацията през 1999 година от авиобазата в Стара Загора. България на времето разполагаше с няколко десетки подобни хеликоптера МиГ-24, докато сега на въоръжение и в състояние да може да лети, разполагаме с само една подобна бойна машина. Оръдието, което виждате и което носи МиГ-24, разполага с няколко десетки ракети с диаметър повече от 123 мм. Ракети, които могат да поразяват танкове. Те са бронебойни. Носещия винт на този зрелищен хеликоптер е с диаметър от повече от 17 метра. Височината на полета на това чудовище е 4500 метра, а далечината на полета е над 450 км. Това е наистина един от най-страховитите бойни хеликоптери, произвеждани някога за времето си. Разбира се, той постъпва на въоръжение в българските военновъздушни сили през 1979 година.
искам да ви покажа един хеликоптер, който е напълно любителско изпълнение на българския изобретател Николай Поповски. Това е, може би, един от първите опити да се построи хеликоптер изцяло сглобен в България. Това е резултата. Той всъщност и успява да полети в далечната вече 1991 година. Виждате, че конструкцията е изключително улекотена, но въпреки всичко този хеликоптер може да прелети и то сериозни разстояния. Кабината също не се отличава с кой знае колко техника или познатите ни вече електронни прибори, но въпреки всичко машината успява да полети. Гледате авиошоу, намираме се в музея на авиацията край Крумово, място, което наистина си струва да посетите, когато и да било, но най-добре е в делничен ден, защото, както виждате, обстановката наистина е изключително спокойна и приятна, особено през пролета и есента. Защо? Ще разберете от разговора ни с директора на музея, госпожа Рада Банелиева. Може би един от най-любознателните ви посетители са именно децата. Предлагате ли по-специално обслужване за тях, така да го нарека, разходки, в които те да могат да се запознаят не само с историята на авиацията, но с всички тези изключително интересни експонати, които да разпалят техния интерес към тази необятна тема? Ами ние предлагаме доста различни неща. Както вие видяхте, вътрешната ни експозиция не е голяма по обем. На нас ни липсват специални зали за образователни проекти и програми. Това обаче не означава, че не ги предлагаме. В салона на самолета Ан-24, където бяха възстановено вътрешното оборудване, седалките, сме направили нашия образователен център и там предлагаме на децата, освен разкази за историята на българската авиация, визуализиране на това, което е било, снимки, авиошоу. За най-малките това е първото качване в самолет. Изключително атрактивно, много запомнящо се, вълнуващо. Първоначално почти не иска да се качат от страх, след това пък не иска да слезат от удоволствие. Действително, в дните на отворени врати ние отваряме някои от бойните самолети, вертолетите и посетителите ни имат достъп до кабините, където правят свои снимки за спомен. В дните на отворени врати, пък и в нощите музейните, в които участваме, предлагаме изстрелване с катапулт, естествено учебен катапулт на 30-40 см височина, но то пък е много интересно както за малките, така и за големите. В едни от нощите сме предлагали полет с балон, разходки с лека авиация, т.е. при нас музея е така доста жив, доста атрактивен и това, което прочетеш и видиш, можеш да изпиташ приятното усещане, когато полетиш. Вътрешната експозиция на музея на авиацията в Крумово е също толкова интересна, колкото и самолетите отвън. Ето, например, това е спускаемия апарат на космическия кораб Съюз-33, с който първия български космонавт Георги Иванов и неговият спътник Николай Рукавишников се завръщат на Земята. Виждате, че той е напълно автентично запазен в резултат от изгаренията при триянето с земната атмосфера. А тук през иллюминатора ще ви покажем и много тясната кабина, в която двамата космонавти се прибират след пътешествието си в околоземна орбита. Експозицията на музея продължава и във втората зала. В нея пък може да видите униформите на
българските пилоти изтребители през годините и още интересни неща и тренажери, свързани с историята на българската авиация. През 1991 година музея вече е факт. Благодарение на ентусиазма на много хора, на воински части, на колегите от Националния военно-исторически музей, които са допринесли за неговата първа експозиция. Днес нашите посетители могат да видят обновената ни експозиция от 2012 година, т.е. тя е нова и е съобразена с последните тенденции в музейното дело. Партнираме си с колегите от двете авиобази, които са близо до Пловдив. Това е 24-та авиобаза, която е в непосредствена близост до нас, и базата в граф Игнатиево, трета авиобаза. Помагат ни много при възстановяването на нашите експонати, с логистична подкрепа, както се казва, когато имаме нужда. Благодарение на тях беше превозен самолет Як-40, разглобен, след това сглобен, монтиран, поставен на место, сега ще бъде поедисан. Тоест, за да изглежда музея така добре, се дължи и на тяхната доброволческа дейност, както се казва. Действително, полетите на 24-та авиобаза са страхотна реклама за музея, особено атрактивни за децата. Много интересни са и полетите на самото летище. Ние сме в близост до летището, така че излитането и кацането на самолетите се превръща наистина в интересно събитие. Дали музея би имал повече посетители, ако е в града? Предполагам, че да. Ще бъде по-лесно достъпен. Все пак, за да се дойде до тук, трябва да имаш собствен транспорт или да използваш мотрисата до Асеновград. От друга страна, ако си в града, наистина музея би бил притегателен център за всеки човек, който разполага с малко време. Сега трябва специално да организираш посещение до музея, да отделиш, да речеме, половин ден. От друга страна, пък това е една добра разходка извън града. Няма музей, който да може да се издържа от приходите си. Доколкото знам, и Лувъра не успява. Едва ли ние ще бъдем първият музей, но благодарение на труда на колегите, това нещо се случва. И, как да кажа, на голямото желание музея наистина да бъде в добър вид. Благодарение на колегите от Националния военно-исторически музей, които ни подпомагат в нашите дейности. И не на последно место, искам да кажа, на многобройните доброволци, които имаме. Аз споменах 24-та авиобаза, 3-та авиобаза, военнослужащи, които ни оказват съдействие по всяко време, тогава, когато имаме нужда. И благодарение на авиофенове, които също възстановяват самолети в музея, естествено под нашето ръководство, по нашите предписания на това как да се случват нещата. Това са, може би, ние имаме, как да кажа, най-голямата общност от поддръжници, и то на практика, защото това се вижда по самия музей.